Не там. Айде, момче. Ева тук. Миши, айде, мамо. Браво. Браво, айде горе. Ева при тати. Айде. Но татко момчето. Дате момчето. Дате момчето, бе. Леле, дочо. И всичко така. Коя ръка е толкова вкусна? Коя ръка е толкова вкусна? Леле. Ох. Точно така, тате. Да. Дръж я тая ръка. Ето го и бати. Леле. Не. Пусни. Аз. Браво. Точно така, тате. Точно така. Да. И тате те обича много. Така измие ми ръцете. Боже. Къде си, бе, бате? Къде си, бе, бате и момчето? Батко и момчето. На татко момчетото. Уи. Кой ме запозна с вас? Кой ме запозна с вас, бе? Вади. Малкият Харт и Барут на сутрешно татково целуване. Браво на момчетата. Браво. Харди. Ела, моето момче тук. Харт. Айди. Браво, тати. Браво. Баво, бе, момчета. Момчета. Кой ме гриска толкова много, тати? Хади ли ме гриска? Браво на момчетата. Не на мадурките, бе. Тате, кой те гриска, бе, тате? Кой те гриска, бе, тате? Браво на момчета. Айде, отивай на място. Не там, на място. Айде.